Междуобластният диспансер за онкологични заболявания със стационар Стара Загора е създаден през 1956 година. 20 години по-късно е направено разширение на базата и от тогава в диспансера има 11 отделения. Общо 200 високо квалифицирани специалисти се грижат за пациентите от 5 области в България – Хасковска, Кърджалийска, Ямболска, Сливенска и Старозагорска. От 15 години работодатели и синдикати имат редовно действащ колективен трудов договор. По силата на това споразумение е създаден комитет за условия на труд и подписан договор със служба по трудова медицина, чието предписание управителя на Междуобластния диспансер за онкологични заболявания със стационар Стара Загора доктор Петър Чилингиров не е отказал да изпълнява. На всеки 2 години на целия персонал се правят безплатни профилактични прегледи. На 3 години се правят офталмологични прегледи на хората, чието трудови задължения са свързани с работата на компютър и на нуждаещите се заплаща определена сума за очила. Проследяват се и се правят редовно реимунизациите за хепатит за работещите с кръвни продукти и оперативните екипи. Всяка година се прави и безплатна имунизация за грип. За персонала, който работи при специфични условия на труд, са предвидени ваучери за храна по реда на Наредба 11. Редовно се получава и личното предпазно облекло. Помислено е и за безплатно облекло за работа. Въпреки трудностите в финансирането, за да се подобрят условията на труд, ръководството на диспансера по предписание на службата по трудова медицина извърши подмяна на осветителните тела в манипулационните и през летните горещини на миналата година монтира климатици във всички манипулационни на отделенията. Според председателя на синдикалната организация към Федерация на синдикатите в здравеопазването към КНСБ, доктор Дениза Пенкова, модела за работа и управление в Междуобластния диспансер за онкологични заболявания със стационар Стара Загора е брилянтен пример за отношенията между работодател и синдикатите. От активния диалог между двете страни печели персонала, защото условията на труд стават все по-добри.